Казва ни се, че при автоимунните заболявания тялото само напада себе си. Но как? Това изобщо не е вярно. Тялото ни е винаги на наша страна и не би се обърнало срещу нас. То ни обича безусловно. Ревматоиден артрит, лаймска болест, лупус, мононуклеоза, витилиго, базедова болест, тироидит на Хашимото, ендометриоза, болест на Крон, синдром на Рейно, множествена склероза, диабет тип 1, синдром на хроничната умора и много други са просто знак за вирусна активност в организма. И едно от местата, където обичат да се подвизават вирусите, е черния дроб. Ако се погрижим за него, то ние ще помогнем за решаването на автоимунното заболяване, без да се налага да живеем в страхове. Ако искате да видите в какво състояние е черния ви дроб и дали в него има вирус, като например вируса на Епштайн-Бар, то диагностиката с биорезонанс е сигурен и надежден метод за изследване. Запишете своя час за биорезонанс още сега!